Една продукција на Music Fan Production. Jesus, поздрав за Даншо и Митко бомбата. Душманите оддалече гледат, мразат, пак говорат. Зависта ги јаде однатре. Брат Митко и Даншо са на мнението, че за зависливите няма място тука. Срцето ви не издржа на ништо жалното. Боли ви, че някой е по-добър от вас. Мишки си оставате обратно първи клас. Даншо фараона наказва, завиждате на всичко, дори на малкото. Сърцето ви не издържа на нищо. Понякога струват повече од чуждите 10. Зашто не важно колко пари држиш, а как ги вртиш. Някои имат много, ама не знаят од каде им идат и каде им отиват. Аз може да сум с малко, ама всяка стотинка ми работи. Докато другите броят, аз умножавам. И накрая не се гледа колко си имал, а колко си направил. Подалеч од мене да седят злобатите, да се дават в интриги. Вие не спряхте, що за хора долни. Вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Братя Иванови викат, дразнете се още. Злобата ще ви довърши. Има да се учите от братя Иванови, как да не бъдете мърши. Един от вас не излезе истински човек. Завиждайте ни, ние ще си правим нашия кеф. Братя Иванови казват, подалеч от нас.